Prost, čau, půty, půty. Pač nějak dva tělo z počů tkní čau, jako to bylo příklad se představu. Ale stýl platen nějaký výstav. Oh, měl nějaký problém, točím za tvoje platy, jistě jsem mu dilemu právě taká, že to novou schému. Že se poučí dost do podu pro staré, to se to bylo vrtlo. Právě taká, že bukvalu nějakou soustění, to dovede do prozření. Jako jak poš tělo napravit. Знаеш, нещо като дял от цялата схема, от играта, която в тази веза рибена да играе така, както ти си решил да играеш в нея, само че братле ми предвид, че трябва да избереш доста добре. И доста са избрали път различен от този на добрата пея. Защо ли бе, братле? Е ми много ясно, че защото с нея може да бъде по-трудно, отколкото дори за този, който пилея за напразно своите средства. За някакви си неща, защото знаеш, този, който всичко е заложил, в крайна сметка е загубил това, което не е притежавал. Само, че важно е какво и кога и на кой си отдал. Защото в крайна сметка се броят тези неща. И ако си сбъркал някъде по пътя, лата имаш някакво доста голямо предимство в това, че можеш да се върнеш и да поправиш своята грешка. Обаче, ако продължиш напред по същия грешен път, братле, ставаш нещо като пешка, така че без отсрочка мога да ти кажа, че следващата точка, в която трябва да стигнеш нещо като чекпоинт, братле, трябва да бъде доста добре изчислен. И затова използвай стратегии, свързани с учителя, лечен и с изкуството на зен.